в сушилнята? Кари. Кари! Имаме. Къде се криеш ти? Тука. Какво е това? Сушилня. Сушилня? Да. Да. Вътре ли влизаш? Да. И се криеш там? Влизам. Влизаш ли? Да. Влизам. Затвори ме. Не ме изкарай. Не ми да влезе. Искаш да влезеш вътре ли? Не. С крака. С краката? Муснеш. Тук е муснеш ти. Мусна ли? Да. В сушилнята? Да. Тук е муснеш се. Кари. Къде? Тук. В сушилнята? Да. Хайде отивай. Отивам. Какво правиш? Оставям се. Пускаш сушилнята ли? Не. Не. Не работи. А, не работи, защото е отворена. Няма дрехи вътре. Сложа. Се изпля бележки на тати. Ще изперем дрежки на тати и после ще ги сложим в сушилнята ли? Изпели на тати бележки. Ела да кажеш чао. Кажи чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. От тук бе. Кажи чао, чао. Чао, чао. Я да видя как казваш чао, чао. Чао, чао.